След като вчера май никой не разбра каква актуализация на бюджета гласуваха депутатите и министър Гълъб Донев каза, че този бюджет е неизпълним, днес извънредно заседание на бюджетната комисия беше свикано от председателя Иво Каримански от Има такъв народ. Елица Попова с повече подробности какво се случва в крайна сметка сега в парламента. Ели? Добър вечер. Цял ден депутатите се опитваха да намерят решение относно актуализацията на бюджета на Държавното обществено осигуряване. Знаете, вчера до късно депутатите заседаваха и на практика приеха взаимно изключващи се решения, които предвиждат вдигане на пенсиите и продължаване на плащането на добавките. На практика в пленарната зала днес депутатите трябваше да изчистят всички недоразумения, но цял ден това не се случи и депутатите си даваха на няколко пъти почивка от пленарното заседание, за да намерят решения. А в пленарната зала, пък като работеха, се занимаваха с доста други теми, но не и с актуализацията на бюджета. Накрая решиха, че не могат да намерят решение в пленарната зала и свикаха извънредно заседание на бюджетната комисия, където да бъдат изчистени всички недоразумения. Ето какво реши бюджетната комисия буквално преди минути, като се очаква утре и пленарната зала да го утвърди. Увеличението на пенсиите и плащането на добавките на пенсионерите да не се натрупват. До края на годината всички пенсионери да получават само добавка от 120 лева и така възрастните с най-ниска пенсия за последните 3 месеца на годината ще получават по 420 лева за добавката. След това от 25 декември да се мине към увеличение на пенсиите и минималната да стане 370, а максималната 1500 лева. Най-ниските пенсии ще могат да получават и подпомагане до линията на бедност, която е малко над 400 лева. Спорва нямаше и за майчинските. Обезщетението за отглеждане на дете през втората година да стане от 380 на 650 лева. Предстои да видим какво ще се случи утре в пленарната зала. Много благодаря. Сега Ваня Григорова е тук. Здравейте. Здравейте. Съветник на синдикат. Вие трябва да ни разкажете какво приеха депутатите, какво е разяснила бюджетната комисия, какво предложение ще направи и какво ще се случи с пенсионерите. Моля ви. Аз се опасявам, че никой не разбра какво се случва. За да си представим какво се случва в момента в парламента, имаше едно предаване преди години. Кой е по-по-най? Децата се надпреварват, за да изпъкнат и да бъдат признати за най-най. Това обаче не е отговорно политическо поведение. Отлагането на преизчисляването на пенсиите за декември месец означава, че това може и да не се случи въобще. Защото по това време вече би трябвало да се обсъжда новия бюджет за 2022, който може да промени абсолютно всичко, което е прието към момента. А преминаването към добавки, като предизборните добавки от 50 лева, показват всъщност, че депутатите и в настоящото Народно събрание отказват да признаят приноса на възрастните български граждани към развитието на страната. Е, как да отказват? Той има наддаване. 80, 60, 100, 120 лева отгоре. Как да отказват да признаят? Тези добавки всъщност не са следствие на някакви изчисления за това какъв е приносът на човек към осигурителната система. Те не са следствие от решение на НОИ, конкретно индивидуално решение за този човек. Те са подаръци, като на сватба, които биха могли да бъдат взети във всеки един момент. Помните, могат миналата да бъдат дадени, могат да бъдат отнети. Могат да бъдат отнети по всяко едно време. Именно за това настоявахме още от началото на тази година да не се вземат предвид 50-те лева, които се даваха. Да се счете, че те са дадени подарък в рамките на няколко месеца и да преминем към преизчисляване на пенсиите, такова каквото би трябвало да се, трябваше да се направи преди години. Кой да го направи? Знаете, че служебно правителство, странни парламенти? Ето, служебното правителство направи нещо добро. Предложи преизчисляване на пенсиите. Между другото, това не е хрумка на министъра на финансите или на министър на труда и социалната политика. Това са изчисления на актюерите, на специалистите от НОИ. Няма по-добри в страната.
дебата по отношение на пенсионни формули и пенсионна политика. И в крайна сметка това Народно събрание, в което няма, наистина няма експерти, които дори да разберат какво казват експертите от НОИ, се опитват да ревизират това, което НОИ им предлага. Повтарям, това не е на служебното правителство, това е на експертите на НОИ. Тоест, вие призовавате парламента да се вслуша в предложението на кабинета на тема пенсии. Точно така, защото веднъж определени по този начин пенсиите, те повече не могат да слезнат надолу. Не е възможно. А сега върху 300 лева минимална те ще подарят еднократно за 3 месеца по 120 лева и след нова година ние отново ще се пазарим, ще има ли добавки или няма да има добавки. Това просто не е устойчиво. Това е под достоинството на нашите възрастни съграждани, които са работили по 40 години и трябва да чакат дали в Народното събрание ще надделее една или друга клика, за да получат някой лев отгоре. Това в момента, което виждаме, е купуване на гласове. Същото, което видяхме миналата година с 50-те лева. За да не е купуване на гласове, това трябваше да мине през формулата и никой повече да не може да отнеме на българския пенсионер пенсията, която му се полага. Ето какво казва Борисов. Увеличението на Бойко Борисов, увеличението на пенсиите при липса на приходи ще създаде следната дилема пред правителството. Следващото. Или да ги запази в приятия сега размер, или да рискува увеличение на бюджетния дефицит, или да ги съкрати и така да извърши политическо самоубийство. И той казва същото, което казвате вие. Той е прав. Но той създаде абсолютно същите предпоставки миналата година с 50-те лева. Защото, пак казвам, ако имаше желание това да не е купуване на гласове, трябваше да мине през формулата и никой повече да не може да си помисли да ги намали. В момента той е прав, всеки може да ги намали. Както с 50-те лева, които той отпускаше. Вие знаете, в момента тези 120 лева не бяха единственото предложение. Имаше предложение и за 100 лева. ГЕРБ, както предлагаше 50 лева миналата година и толкова раздаваше, сега реши да вдигне мизата на 100. Защо? Това не е неотговорно поведение. Също, това е противоречието. Лидерът им казва, че това е невъзможно, пък те в парламента ги предлагат. Нали знаем, че те не може да го направят през главата на собствения си лидер. Това е обсъдено. Това е така един пазарлък, много, много недостоен, който виждаме в Народното събрание. Пазарлък, който е недостоен за тях като наши народни представители и за българските пенсионери. И не само за тях, за всички нас, които наблюдаваме целият този цирк няколко месеца вече. Добре, надявам се, че все пак бюджетната комисия е взела някакво решение, което депутатите ще обсъдят и може би ще бъде разумно, но от това, което чух отели, не е всъщност да се приеме това, което предлага правителството. Нали вие така разбрахте? Точно така. Не е тази система, за която вие призовавате и кабинета твърдят, предлага. Те твърдят, че ще го оставят за от 25 декември да се направи преизчислението, което трябваше да се направи преди години. Между другото, това предложение е правено години наред от страна на БСП и винаги беше отхвърлено. Казвам го не случайно. А защото БСП беше обвинена в популизъм. Не, това е тяхно предложение, последователно, което правят през последните поне 4-5 години. Но така или иначе нямаше консенсус за да се стигне до такова решение. Сега има консенсус. Оказва се обаче, че то е само на думи. Фактически те се опитват да отложат по всякакъв начин така подобряване на пенсионната система и това тя да стане малко по-справедлива. Казвате, ако сега получи пенсионера 100 лева, след 3 месеца някой ще каже, вече нямаме пари да ги изплащаме и оставате на същите пенсии, каквито сте били преди 3 месеца, да речем. Между другото, има един въпрос, който никой не повдига. От началото на септември частните пенсионни фондове започват да изплащат добавки към пенсиите, които се изплащат от НОИ. Така. Ние непрекъснато говорим за добавки от държавния бюджет и от НОИ, но никога не говорим за добавки от частните пенсионни фондове. В крайна сметка, след като те участват пълноправно в деленето на осигурителната вноска, може би част от тази тежест финансова би трябвало да се поеме и от тях. Ето вие говорите сега.
Аз го говоря във вашето студио, благодаря, че ме поканите. Въпросът обаче, кой го говори в Народното събрание? А трябва ли да бъде повдигнат тази тема в Народното? Категорично трябва да се повдигне това. Кажете най-краткия въпрос по тази тема, който трябва да бъде зададен. Въпросът е кога и как частните пенсионни дружества да започнат да участват в изплащането на тези добавки към българския пенсионер, разбира се, по отношение на тези хора, на които изплащат добавки. Защо е важно да се знае? Към момента универсалните пенсионни фондове сумарно имат 1/3 от българския национален бюджет годишен. 1/3 е в техните сметки и то само във втория стълб без професионалните фондове. Това не е немалка сума и е време след 20 години те да поемат своята отговорност към българските граждани. А сега как се случва? Сега какво правим? Към момента очаква се от началото на септември така една по-голяма кохорта български жени да се пенсионират и да имат право на добавка от частните пенсионни фондове. И именно затова повдигам въпроса, тъй като сега е момента, в който масово ще започнат да изплащат. Впрочем, има и един много притеснителен момент в тази дейност, която очакваме да се случва. Докато в НОИ ние можем да влезем и да видим по групи какви са размерите на пенсиите, възрастта на хората, които ги получават и прочие, и прочие. Добавките от частните пенсионни фондове не е ясно дали въобще някъде ще бъдат публикувани. А това ще бъде проблем за изчисляването на общата пенсия, която получава българския пенсионер. И надявам се, че ще бъдат публикувани, защото това, към момента, това такава не е, анонимност не, е, не би била редна да бъде. Категорично не е редно, но за сега такива задължения няма нито НОИ, но и няма и данните, нямат и те. Добре, на финала, парите за втората година на майчинство, добро решение ли е, което взеха депутатите? Парите за втората година трябваше да бъдат увеличени. Те не са увеличавани от години. Ако не се лъжи, последното увеличение беше по времето на Орешарски, но и той го направи, правителството на Орешарски, го направи с абсолютна сума, а не като някакво отношение към минималната работна заплата, да речем. И по този начин се оказва, че напомням, че втората година майчинство получават само жените, които имат достатъчно осигурителен стаж и са работили към времето, в което са влезли е започнало майчинство. Тоест, това е за активните работещи жени. Точно така. Да го преведем. Така. Злоупотребата с това, че то не е за някой, който ражда, за да получава пари. Да речем. Такава теза е абсолютно несъстоятелна, но дори тези хора, които си мислят по този начин, трябва да бъдат спокойни. Не е за тези хора. И да, трябваше да бъде увеличена. Ние от много време настоявахме или да е в размер на минималната работна заплата, или да е в размер на нетната минимална работна заплата, която ще бъде малко по-малко от 650, извинявайте, 500 и няколко щеше да бъде чистата. Но 650 също е добре. Само притеснението, което имам във връзка и с тази увеличено плащане, е, че то ще важи до края на годината. Което означава, че по подобие на добавките за пенсията, най-вероятно следващата година вече няма да имаме пари, за да го плащаме. Поне това ще бъде оправданието. Дано не сте права, но като знам, че следите тези теми, практиката, съм склонна да ви повярвам и ще имам едно. Показала, пак ще говорим. Благодаря за този разговор.